Добър вечер на всички, приятели на гемотерапията. Изчакваме малко време да се появят хора по време на лайфа, защото днес ще говорим отново за поливагусовата теория, малко повече в дълбочина и ще засегнем един въпрос, който е актуален при много хора напоследък. Аз го наблюдавам в своята работа все по-често. Със сигурност някой ще се припознае в това, което ще говоря. Затова нека изчакаме още малко. Изчакваме само още малко, още няколко минутки да се посъберат хора, които да могат да се включат по време на лайфа. Днес, освен това, което ще споделя с вас, имам и една изненада, наистина съвсем прясна от вчера, която с голяма радост ще споделя, ще представя и ще ви обясня малко повече за нея. И така, днес темата на лайфа е поливагусовата теория и вертиго или световъртеж и автономната нервна система. Тези състояния са обвързани тясно едно с друго, имат връзка помежду си и заради това е хубаво да бъдат обяснени. В днешно време все повече хора се оплакват от усещането за световъртеж, за загуба на устойчивост, за главоболие и други такива състояния, които всъщност са един комплекс от симптоми, т.е. това е синдром, синдром на световъртежа. В повечето случаи това е хроничен проблем, който се наблюдава най-често при по-възрастни жени, но в моята работа и като гемотерапевт, и като кинезитерапевт мога да кажа, че все по-често се получава и при млади хора, особено които са изложени на по-големи нива на стреса. Усещания за световъртеж, за гадене, за стягане в областта на врата, на главата, главоболие, усещане за задух, за притискане в гърдите. Това са общо взето един цял набор от симптоми, които обрисуват картината на този вертижен синдром, така да го наречеме, който често се съпътства и с усещане за обърканост. Може да има също така запек, усещане за потъване или за пропадане в дълбочина в някои моменти, което е доста неприятно. Хората усещат сякаш загубват основа под краката си и това нещо създава едно усещане за плаване, така да кажем, за потъване в такива подвижни пясъци и оттам вече самото усещане за световъртеж, за замайване и в някои от случаите се променя и вида на изпражненията, като той може да бъде или в едната крайност под формата на запек, или изпражненията могат да бъдат кашави или меки. Това е много важно да се следи. Всеки един човек се препоръчва да следи това състоянието на своите изпражнения, защото те говорят много. Когато са много твърди, това означава, че прекалено много се задържат в организма и се получава интоксикация. Със сигурност след няколко дни, когато човек не е ходил до тоалет, не се получава интоксикация на организма и на кръвта и оттам отново може да се получи това усещане за световъртеж. А пък когато са меки или кашави изпражнения, това означава, че хранителните вещества от храната не се абсорбират и не се използват оптимално и оттам вече се получават проблеми с имунната защита и с храненето на организма ни. Но разбира се, всички тези симптоми зависят от човека. Не е задължително те всичките да присъстват едновременно и наведнъж. Затова е много важно да се проведе едно много хубаво обследване на хората с този синдром на световъртежа.
и след това да се прецени по какъв начин да се процедира с тях, за да се намалят тези оплаквания, които имат. А, всички тези симптоми, които изграждат този синдром на световъртежа, всъщност са свързани с вагусовият нерв. Ето сега ще покажем отново картинката от предния път. Това жълтичкото, което се вижда, е вагусовият нерв. И както обясних предния път, въз основа на него ние разграничаваме три състояния. Едното е състояние на заден вагусов срив, всъщност където ние сме блокирани абсолютно и не можем да направим почти нищо със себе си. Другото състояние е състояние на активация, т.е. момента, в който ние избираме дали да се биеме с премежите, които са пред нас, или да бягаме. И третото състояние е на предно вагусово обвързване, или това е мястото, където ние се чувстваме добре, в което се чувстваме защитени и спокойни, и има относително отсъствие на стрес, успяваме да комуникираме по-лесно с хората, да се свързваме по-лесно с тях и да изпитваме щастие от живота и да го усещаме това щастие. И емоциите, които изпитваме, в повечето случаи са положителни. Нещата, които обясних малко по-рано, всичките са свързани с състоянието на заден вагусов срив, т.е. там, където човек е блокиран и не може да действа по какъвто и да било начин адекватно, не може да комуникира адекватно, връзката с хората около него в повечето случаи се разрушава, самата комуникация с самия себе си също се нарушава, човек изпада в депресия, в състояние на дълбоки размишления или пък също така и в невъзможност за разсъждения. Затова е много важно, колкото се може по-малко да се изпада в това състояние. Също така то е много енергоемко състояние и много бързо изтощава организма. Също заради това не е полезно да бъдем прекалено дълго време в състояние на заден вагусов срив, но всички тези симптоми, които споменах малко по-рано, са характерни точно за това състояние. Често се случва хората да губят усещане в краката си, когато имат този световъртежен синдром, т.е. връзката между мозъка и между долните крайници се нарушава, има усещане за изтръпване или все едно просто краката ви ги няма, което е доста неприятно усещане, но това всъщност е предпазен механизъм на тялото да се съхрани от еволюционна гледна точка и всички знаем, може би като деца, когато сме си играли с гущерите навън, че когато хванем един гущер, той отделя своята опашка с идеята да се спаси. Именно това се случва и при нас, когато сме в състояние на много голям нервен срив. Просто тялото ни изтръпва от кръста надолу, но долната част на тялото, т.е. за да се спасим. Всъщност това е една реакция, която е закодирана в нас от много години назад еволюция, всъщност който и състояние, което се контролира точно от задния клон на вагусовият нерв, който създава и това състояние на срив, т.е. нещата са доста обвързани. Автономната нервна система пък регулира несъзнателно всички тези механизми в организма ни, които определят състоянието на заден вагусов срив. Затова двете системи, т.е. автономната нервна система и вагусовият нерв са много тясно свързани. Заради това, общо взето, говорейки за едната, става въпрос и за другата. В общи линии това е състоянието, което описва вертигото или този световъртеж, но много важно е да знаем, че това състояние не е въпрос на избор, а това е физиологичен механизъм за съхранение и за спасение от стреса. И по този начин ние се опитваме наистина просто да избегнем влиянието на стреса върху себе си.
въпреки че неговите симптоми в повечето случаи са доста недобри, т.е. отрицателни са върху нас и въздействието върху самите нас. Затова трябва да се опитваме по всякакъв начин да избягваме от това състояние на заден вагусов срив. От друга гледна точка погледнато, ако се погледне от страната на китайската традиционна медицина, тази загуба на сетивност в долните крайници означава, че в нас преобладава, както знаем, при тях има ин и ян състояние. Енергията ин в този момент преобладава и всъщност се губи връзка между нас и между Земята, т.е. заземяването, което трябва да имаме, усещането за стабилност и за устойчивост, то просто изчезва. Прекъсва се и връзката между мозъка и долните крайници, както вече казах, и заради това се получава това усещане за нестабилност и за потъване, за пропадане. В тези моменти гемотерапията обаче върши страхотна работа, най-вече при остри състояния, т.е. когато внезапно се появи такова усещане за световъртеж, а когато то се превърне в хроничен проблем, е много важно състоянието да бъде проследено от терапевт, който да може да ви напътства и своевременно да променя стъпките на гемотерапията. Няколко са екстрактите, които биха могли да свършат работа. Първият от тях е екстрактът от шипка. Той има силно противовъзпалително действие и изчиства мембраните в дихателните пътища, премахва възпалителните процеси в главата и по този начин изчиства, просто прояснява съзнанието. Има хармонизиращ ефект върху нервната система и в микродози се препоръчва при хора, които са по-чувствителни като цяло, като темперамент и като усещания. Неутрализира също така и една от аминокиселините, които отговарят за състоянията на мигрена и усещането за ярост и гняв. Има аминокиселина, която е доказана, тя се казва тирозин, която е доказана, че отговаря за това състояние на нашите емоции. Друг екстракт, който може да се използва и се препоръчва е екстрактът от смокиня, тъй като той хармонизира автономната нервна система и възстановява връзката между мозъка и стомаха, т.е. информацията, която протича отгоре надолу и по този начин се премахва и усещането за потъване, за пропадане и за нестабилност. И също така се премахва и усещането за гадене, което е много характерно при хората, които имат този световъртежен синдром. Смокинята създава и едно усещане за защитена среда, за хармония, като също така изпомага за работата на основните нервно-трансмитери. Т.е. това са веществата, които предават нервните импулси. А пък екстрактът от черна елша, това е дърво, тъй като не е много познато като название, играе ролята на хармонизатор на течностите в организма, в тялото ни, балансира течностите и премахва усещането за плаване. Също така, както работи и екстрактът от смокиня, има и противовъзпалителен ефект. Тези три екстракта, събрани в една комбинация, имат изключително силно въздействие при хора с такъв световъртежен синдром, тъй като имат успокояващо и хармонизиращо действие върху нервната система. Наистина много е важно да се обръща внимание на това състояние, защото хората, които страдат от него, в повечето случаи стават напълно неуслужливи на себе си и на всички около себе си. Също така не могат да извършват нормалните си дейности от ежедневието, не могат да работят адекватно, изпадат в едни състояния на униние, на тъга, депресират се. Наистина усещането за това, че нямаш почва под краката си е много неприятно и във всеки случай води до тежки последици след себе си. Заради това е хубаво на време да му се обръща внимание.
трите екстракта създават, как да кажа, един като чадър над човек, който ги приема и му помагат да се пребори по-лесно с това състояние, като шипката и черната елша имат едно изтласкващо действие от гледна точка на вагусовият нерв, т.е. преместват човек от състояние на заден вагусов срив, това състояние, в което ние сме блокирани и не може да извършваме каквито и да било адекватни действия, да взимаме решения, премества човека от това състояние към състояние на социална обвързаност, т.е. там, където ние се чувстваме добре, усещаме радостта от живота, може да усещаме и да даваме любовта си. Заради това тези два екстракта, пак казвам, шипка и черна елша, са основни при третирането на състоянието на световъртежен синдром. Като цяло това изчерпва тази тема за днес, която исках да споделя с вас. И остава едно нещо, което аз дълго време очаквах да се случи и вече е факт. Мога да ви покажа ето тази книжка, която излезе съвсем скоро. Гемотерапия за всички. Изграждане на имунитета при бебета и малки деца. Това е една обща работа между мен, писателката Лорен Хюбеле и издателство Екрие, на които аз съм изключително благодарен за търпението, за желанието да направят тази книжка факт. Благодаря много за това, че успяха да преминат през всички препятствия на COVID-19 кризата и първия път, и сега втория път. Предстоят да излязат още 2 книги в бъдеще. Надявам се с тях всичко да бъде наред също така и да имате възможност да се докоснете до тях съвсем скоро. Сега ще отворя просто да видите как изглежда книжката отвътре. Ето по този начин. С цветни илюстрации. Има много информация в нея за различни състояния. Книжката, пак казвам, тя се отнася за бебета и малки деца. Затова би могла да бъде много добро ръководство за всеки родител и за всички хора, които се грижат за бебенца и за малки деца, също така за бабите им, детегледачки, здравни работници също така. Има много интересна и полезна информация в нея, която би могла да ви помогне в много ситуации. Още веднъж благодаря на издателство Екрие и на Лоран за работата и за помощта. Също така съм благодарен и на абсолютно всички други хора, които по някакъв начин са допринесли за това тази книжка да стане факт. И така, това е от мен за тази вечер. Надявам се да съм бил полезен с информацията. Ако някой има въпроси, може след лайфа да ги зададе като коментар отдолу. Пожелавам ви една приятна неделна вечер, извинявам се, и една успешна седмица. Благодаря много на всички, които се включиха и до скоро!